Но ето едно нещо, което можеш да направиш още сега, за да повлияеш на изхода на кризата в момента в брака ти. И това е да решиш какво е намерението ти. Какво е намерението ти за брака ти? И ако ме гледаш в момента, предполагам, намерението ти е да се излекуваш в този и да преминеш през това, да излекуваш болката и да поправиш брака си. И питам, защото част от това да преминеш през този период, през тая криза, е именно това, да вземеш решение. Дори и да решиш, че ще го промениш това решение отново вечерта. Важното е в този момент, за този миг, да вземеш това решение. И какво е твоето решение в момента?